беше една вила такава по-ниска там. Утрастик, то е някакъв вид плевели. Те засили. Засили малко. Почна бат Веско с номерата. Просто трябва да се научи да кара самолетите. Ами? Просто трябва да се научи да си кара самолетите. Ами, Саша, ще му кажа, че още, още е на вие с този проблем. Въпреки, че е имал такъв толкова голям модел, не е. И разликата в размах колко е 10 см между това и това, обаче то се, то е много по-плавен съм. По-тежък му се вика, бат Велко. По-тежък. Не е по-тежък, този лети по-леко от другия. Този е доста по-плавен, не знам как се нарича. Там имаше трап. Блинч. Айде, обръщай се, усмивка. Айде, готов сте.